Здравейте, аз се казвам Мария Ковачева, студентка в четвърти курс в Югозападния университет на Офи Трилски, специалност педагогика на музикалното изкуство, факултет по изкуствата. Днес аз ще бъда вашият преподавател. Сега ще продължим с урока за първи български композитори. Ще ви помоля да си приготвите тетрадка и химикал, за да си записвате важната информация, тъй като в края на този час ще имате тест в класрум. Никола Атанасов, роден 1886 година, живял до 1969. През 1912 година Никола Атанасов завършва консерваторията в град Загреб, Хърватия. За дипломна работа той композира първата българска соната за пиано, която по-късно е приета за първа българска симфония. Нейната последна четвърта част написва България. За първи път тя се изпълнява през 1918 година от гвардейския оркестър във военния клуб в град София с диригент маестро Георги Атанасов, за когото повече ще чуете след малко. В първа българска симфония са вплетени мотиви от българският фолклор. Сега първо ще чуем мелодията от първа тема на четвърта част. Задачата ви е да се опитате да изпеете темата с неутрални срички. Сега ще чуем по-голям фрагмент от четвърта част. Обещах да ви разкажа малко повече за маестро Георги Атанасов. Той е роден 1882 година и е живял до 1931. Той е един от първите български композитори и професионални музиканти, който като диригент допринася за популяризирането на световната музикална култура в България и на оперния жанр. Автор е на 6 опери, които и до днес са в репертуара на българските оперни театри. Първите си уроци по пиано получава при композитора Панайот Пипков, който безплатно обучава останалото без родители момче. По-късно учи композиция в Италия, където при завършването си получава титлата маестро ди музика, заради което става известен като маестро Георги Атанасов. Днес ще ви разкажа за две от по-известните му опери. Операта Гергана е една от тях. За нея сюжет е избрана поемата Изворът на Белоногата от Петко Рачов Славейков. В либретото се разказва за любовта на Никола и Гергана и за старо българско поверие за вградена момина сянка в строеж. Селим Бей, който от лагера си видял Гергана, докато налива менците, бил поразен от хубостта й и заповядал да я доведат, за да я придума да му стане жена. Тя отказва и му разказва за любимия си Никола. Той се трогнал и наредил да построят чешма в чест на тяхната любов, но майсторите вградили момината сянка. Любовната история приключила трагично и за двамата влюбени. Сега ще видим отказ от операта Гергана. Проследете сюжета й. Иде ли ти тъй на ум за Каменово? Там има мост. Приказват, че булка в темела е вградена. Започнали моста. Каквото изработвали денем, нощем се разваляло. Днес тъй, утре тъй, а моста несвършен сиди.
казали, че моста Корбан иска жив човек в темела му да вградят. Направили го. Градили булката на стария майстор и моста се задържал. Борислав. Това е първата българска историческа опера. Тя е посветена на Борислав, великият войвода на цар Иван Асен II. Нейн автор е маестро Георги Атанасов, а либретото е на Николай Попов по едноимената пиеса на Иван Вазов Борислав. Премиерата е била през 1911 година на 4 март. А сега нека чуем отказ от операта Борислав. Надявам се, сте си правили записки по време на уроците, тъй като предстои проверка на вашите знания. Припомнете си! Кой от първите български композитори е автор на химн на народните будители? Какъв хор разпознавате в изпълнението? С кой празник свързвате този химн? Кой композитор е автор на песента «Татковина»? Кой е композиторът на първата българска опера и как се казва тя? Кой български автор композира първа българска симфония? Кой създава музика в България преди да се появят музикалните композитори? Посочете разликите между народната музика и композиторското творчество. Кои са авторите на химна на Свети Свети, Кирил и Методий? Коя е операта, написана от маестро Георги Атанасов на тема «Вградената сянка»? Избройте песни от творчеството на първите български композитори. Пожелавам ви успех и до нови срещи!